министъра на туризма. Депутатите приеха окончателно промените в закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Управляващите са категорични, че с гласуваните промени се осигурява допълнителна защита на плажните дюни. Солени глоби между 500 и 1000 лева, при повторно нарушение до 3000 лева ще има за всеки решил да разположи палатка или кемпер върху плажна дюна, например. Всички дюни, които са включени в закона за защитените територии и съответно са предвидени като защитени такива и са в защитена, точно в защитена зона и по Натура 2000, върху тях има изрична забрана както да се строи, така и в момента да се поставят и съответно и поставяеми обекти, и кемпери, каравани и така нататък, изобщо да се извършват всякакви действия с тяхното нарушаване. Освен това, според гласуваните промени, свободното къмпингуване ще бъде възможно само в специални зони. Четири министерства ще имат за задача да ги определят. Това обаче ще стане едва за следващия летен сезон. Гърция, където няма как да отидете някъде на неопределено место и да си поставите палатката, кемпера или каквото и да било друго, без да носите тази санкция. След тези промени не говорим за свободно къмпингуване, а за тежко регулирано къмпингуване. Най-категорично заявявам, никой не иска да забранява свободното прекарване и къмпингуване на хората, които искат по този начин да си прекарат своите почивни дни. Въпреки уверенията, че промените всъщност ще запазят Черноморското крайбрежие, протестите на природозащитниците продължават. Строителство, заграбване, презастрояване все още ще е възможно по Черноморското ни крайбрежие, за жалост, а ние сега приехме поправки, които на всичкото отгоре, малко или повече, ограничиха свободното кампиране, което ние трябва да поддържаме, за да може да отглеждаме среда в унисон с съвременните международни тенденции за почивка близо до природата. Очевидно няколко организации са решили, че са узурпирали правото да говорят от името на къмпингуващите, и решения, които не са инициирани от тях, трябва да бъдат оспорвани по какъвто и да е повод. Това е малко като вица с, нали, в който казват за американците, ми ви защо в Америка биете негрите. Нали, каквото и добро се предложи, има нещо лошо, което отсреща ще се каже, за да няма движение и да няма развитие. Част от екоорганизациите обявиха, че ще се обърнат към президента, за да наложи вето върху одобрените текстове.